Казвам се Симеон, на 21 години съм, от Варна. Играя League of Legends от 11 години, от сезон 1 започнах. И играя само мидлейн от първата си игра, тъй като мидлейн е най-важната роля, в центъра на всичко и всички съотборници разчитат на теб. Обичам да играя с съотборници, които са директни, които могат да понасят критика, които имат желание да се развиват постоянно, тъй като аз съм такъв човек, искам постоянно да се надграждам и искам винаги да печеля. Обичам да играя видеоигри и League of Legends, защото тръпката от състезанието ме кара да се развивам и победата е нещо неописуемо. Да играеш пред публика, да знаеш, че има хора, които те подкрепят и да дадеш всичко от себе си във всяка една игра и всеки един момент от игрите. Тази година на световното първенство подкрепям T1 или така познатите SKT, тъй като там представител на отбора е моят идол Faker и може би най-доказалият си играч в цялата история на League of Legends, най-голямата легенда. На ден играя между 5 и 10 часа, зависи колко съм заед. Извън League of Legends играя и World of Warcraft и StarCraft, но от всички любимата ми игра е World of Warcraft, заради историята, заради необятността на играта и заради света, в който можеш да се потопиш. Извън геймингът се занимавам с волейбол от 7 години и тренирам, играя за отбора на университета. Както всеки спорт и както гейминга, обичам да състезавам, обичам тръпката от мачовете, от игрите, обичам тръпката за победата и всичко, което спорта ти предлага. Тази година на състезанието на Red Bull Solo Kill очаквах да стигна до финалите, тъй като миналата година спечелих, станах шампион на България и представях страната ни на световното първенство по Red Bull 1v1, като имаше представители от 32 страни. Завърши на 5 до 8 място. Очакваме тази година да стигна до световно първенство и дори да го спечеля.